Китайската компания NIO показва в Шанхай напълно новия ES6 – интелигентен електрически всеобхватен SUV. Автомобилът е дълъг 4 метра и 85 см, широк 2 метра и висок 1 метър и 70 см. Междуосието е 2 метра и 92 см, т.е. с 15 мм повече от преди. В салона има модерна сараунд система с 23 тон колони. NIO ES6 е със задвижване 4WD, осигурено от два електромотора с обща мощност 482 конски сили и 700 Нм. Версиите са две, с батерия с капацитет 75 или 100 кВт.